get started. Drive safe. В област Велико Търново също има населени места без ток. Кризисният щаб поиска помощи от военните. Бедствено положение обявено и в цялата област Шумен, с изключение на град Шумен. И във Варненска област все още има населени места, които са без ток. 9 населени места в община Аксаково са недостъпни, а всички селища в община Провадия са без електрозахранване. Бедствено положение обявено в община Трявна, както и в област Добрич, като там то ще продължи 7 дни поради високия брой села без ток и вода и усложнената пътна обстановка. Започва строителството на новия лъч на метрото в София, който ще преминава през район Слатина. Първата копка на 2 от новите 6 станции на метрото е планирана за 13 часа срещу зала Арена София, съобщават от прес-центъра на район Слатина. Това са станция 5 на булевард Асен Йорданов и станция 6, която ще е под локалното платно на булевард Цариградско шосе срещу Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Ана. Американски военен кораб е отговорил на сигнал за бедствие от превзети от въоръжени нападатели край бреговете на Йемен танкер Сентрал Парк и корабът и екипажа му, сред който има и българи, са извън опасност, съобщиха американски служители, цитирани от Reuters. Компанията оператор на превзетия в Аденския залив танкер, който е превозвал фосфорна киселина, потвърди, че става дума за кораба Сентрал Парк. За сега няма информация за това как нападателите са напуснали кораба и кои са те. Инцидентът е последния от поредица атаки в Близки изток, както на 7 октомври започна войната между Израел и палестинската ислямистка групировка Хамас. Израелският президент ще се срещне днес в Йерусалим с милиардера Илон Мъск, съобщи канцеларията на израелския държавен глава, цитирана от ДПА. Късно снощи беше съобщено, че и членове на семействата на заложници, взети от Хамас, също ще присъстват на срещата. Ицхак Херцог иска да подчертае нуждата да се предприемат действия срещу разрастващия се антисемитизъм в интернет по време на срещата си с Илон Мъск. За сега не е ясно дали при посещението си в Израел Мъск ще се срещне и с израелския премиер Бенямин Нетаняху. Социалната платформа X, позната доскоро като Twitter, е критикувана заради толериране на спорно съдържание, свързано с атаката на Хамас срещу Израел и войната в Газа. Винаги ни събират. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. Облачността днес ще е променлива, често намаляваща до слънчево време. Ще продължи да духа умерена в Дунавската равнина и източна България, временно силен вятър. Преобладаващите максимални температури днес ще бъдат между 0 и 5 градуса, в София около 2. В Пловдив днес температурата ще е около 6 градуса, във Варна 4, а в Бургас 8. Радио 1. Трафик. Временно е спряно движението през прохода на Републиката за автомобили над 3 тона и половина, съобщават от прес-центъра на областната дирекция на МВР в Стара Загора. Затворени за превозни средства с маса над 12 тона са проходите Превала, Котлински и Шипка. Забранено е и движението на автомобили с маса над 12 тона по пътищата в областите Монтана, Враца и Видин. Ограничено е движението на превозни средства по третокласната пътна мрежа в област Шумен. От Агенция Пътна инфраструктура призовава да не се пътува, освен ако не е необходимо, както и да се тръгва на път с подходящи зимни гуми и достатъчно гориво. Радио 1. Класическите хитове. Someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my
mistake. I was careless, I forgot I did. And now, when all is done, there is nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. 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 Falling out of love is high. Falling for betrayal is worse. Broken trust and broken hearts. I know. And thinking all you need is that building faith on nothing worse. Empty promises will wear. I know. And now when all is done, there is nothing to say. And if you're done with embarrassing me, on your own you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. Всички ваши любими песни. Радио 1. Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement.
песни. Радио 1. Класическите хитове. I had to come all the way to England to sing with you. But it was worth the trip. Thank you. So I think you've got something to say. Let's go for it then. Let's go. All right, why don't you take the first verse? Okay. Here we go. Yes, I see you crying. Yeah, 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 yeah. And I feel your broken heart. Yeah, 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 yeah. I can feel your hurting. Yeah, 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 yeah. Still, you choose to play the part. If you let me be, let me be. I'll be all you need, all you need. I'll be the only one to hold you. I'll be the only one to soothe you. Exit right. I'll be the only one to love you, love you. I'll be the only one, the only one, the only one I am. Now you the son of a mansion. My Lord, you do. You can have the best of life. With all this, I'll give you a pure love that gold can't buy. If you take a chance, I'll be worth the chance, worth the chance. Oh, I wanna be the only one to hold you. I wanna be the only one to soothe you. I wanna be the only one to love you, love you. I wanna be the only one, the only one, the only one. I wanna be the only one to hold you. I wanna be the only one to soothe you. I wanna be the only one to love you, love you. I wanna be the only one, the only one. If you let me be, I'll be all you need. Yeah, yeah. If you take a chance, if you take a chance, I'll be worth a chance. Oh my, if you just love me, if you just love me, you can clearly see I'm all you need. I wanna be, I wanna be. I can feel it. You have reached your destination. Radio 1.